Поредната техническа демонстрация проведе Булагро в плевенското село Вълчи Трън. Събитието предизвика оправдан интерес сред фермерите, защото компанията е известна с многото си брандове и високото качество на машините. Ударно начало на демонстрацията постави самоходната пръскачка Алфа на датския концерн Харди, един от водещите брандове на Булагро. Това е най-голямата пръскачка, произвеждана в Европа, с размах на крилете от 24 до 42 метра и редица преимущества. Вентилаторна система за пръскане с въздушна асистенция, което елиминира отвяването на разтвора и в същото време постига по-добро обливане на растенията. По-висока работна скорост от 13 до 16 км в час и с 3 режима на управление на колелата. Представянето на почвообработващата линия на бранда Пьотингер започна с демонстрация на усилен навесен вариант на 6-корпусен плуг с нарезна дъска, система за центриране и универсално колело за регулиране дълбочината при оран и за транспорт. Транспортно положение той става като полунавесен плуг. Носи се върху гумата и се транспортира така, а не тежи на навеса. Плугът е оборудван и с диск за отсичане на първата бръзда. Следващата представена машина беше стърнищен култиватор, навесен вариант с работна ширина 3 метра и с пружинна защита от камъни. Предлагат се с работни ширини максимално до 6 метра, като там 5-6 метра мощността на трактора минава вече над 350 конски сили. Прикачни варианти. Оборудване с лястови чулпашки. Идеята на тези култиватори стърничните е да работите до 20-25 см максимум. Отзад виждате имаме секция дискове, които пускат равномерно почвата към валяка. Фермерите видяха и подобрен вариант на дискова брана Пьотингер, която се предлага с работна ширина от 3 до 6 метра в прикачен и навесен вариант. Безпроблемна работа в стърнище. Дисковите са вече на 580 мм. Увеличен диаметър на диска, дебелината на диска е 5 мм. Не е обслужваемо лагерно тяло. Не е нужно гресиране. Посредством това рамо, вече тежестта на валяка се прехвърля върху дисковата секция. За по-агресивно проникване на дисковите в по-тежки почви и по-затревени. Този колесар се прибира вертикално. Може да го спрете всеки един момент. Колкото е по-навътре, натиска върху дисковата секция е по-голям. При максимално прибран имаме максимален натиск и от колесаря върху секцията. Представена беше и 4-метрова мълчираща сеялка с гаваем тип, със собствен радарен сензор, 4000 литра бункер за зърно и дискова секция за разрохване на семенното легло. Сред представените брандове беше и италианският производител на балировъчни машини Чикория. Това, което видяхте днес на демонстрацията, е техният флагман на тяхното производство, модела 1270, който е за балиране на големи правоъгълни бали. Балата е с размери на сечението 1,20 м на 70 см и максимална дължина до 2,20 м. Средно 350 кг тежи една такава бала. Това, което отличава машината от конкурентните модели, е нейната кинематика. Тук имаме небутална система на вътре на сбиване и на пресоване на балата, а имаме така наречената палцева система. И какво е различното, какво е по-ефективното на тази система? Това е, че може да ползваме като теглителна сила трактор с по-малка мощност. Представена беше и балировачка за кръгли бали, както и фолираща машина на бранда Маскар, оборудвана с електронен пулт. Голямо удобство за фермерите също предоставя и телехендлера или повдигачът на германската компания Schaeffler-Lader. Тя има някои особености тая машина. Тя е с хидростатично управление, чупене, шарнирно чупене между кабината и предната ос, което улеснява много работата с нея. Особено даже тази машина принципно е конструирана най-вече за използване в кравеферми. Защото прави много минимален, много малък завой и по тая причина може да работи много гъвкаво в затворени пространства. Фермерите, гости на демонстрацията, имаха възможността да видят и машини от така наречената зелена линия на Пьотингер. Състояща се от косачки, сенообръщачи, сеноразрухвачи, сеносъбирачи. Домакин на демонстрацията в село Вълчи Трън беше земеделският производител Георги Таров. През 2005 година той започнал да купува от компанията семена, торове и препарати, а през следващите години и техника. С началото на 2008 година, когато започнаха програмите по 121 мярка, аз закупих от тях основно всичките си машини почвообработващи, както и системите за пръскане.
Към момента притежавам и най-голямата им пръскачка за пръскане Харди, която закупих миналата година, от която също съм много доволен. В периода, от когато работя с тях, до сега съм закупил абсолютно всички машини от тях, тъй като предлагат много добър сервис и голяма обезпеченост на резервни части. Аз съм и късметлия, че в моето населено място има център, който е и сервизен и склад за части. Ми мога да кажете 99% от машините са закупени от Булагро. От парка, който беше изкаран на самата демонстрация, само три машини не бяха мои. Това са единия голям трактор с плуга, който ми направи така впечатление. Това е бъдещата инвестиция, която аз ще направя. Сред гостите на демонстрацията беше земеделският производител от Павликени Атанас Христов. Той отглежда зърнени култури на 1200 декара. С Булагро си партнира от 2008 година. Първоначално закупува препарати, семена и торове, а след 2 години и агротехника. Трактор John Deere R125 и прикачен инвентар към него, стърнищен култиватор на фирма Пьотингер, дискова брана на Пьотингер и редова сеялка Маскар. След няколко години безпроблемна работа с техниката, закупена от Булагро, Атанас Христов се убедил, че инвестицията си заслужава. Затова зърнопроизводителят планира следващата си покупка. Сялките са на добро ниво на Пьотингер. Много от колегите, които са ползвали машини на Пьотингер, казват, че веднъж купиш ли такава машина, ти се вливаш завинаги и друга машина трудно може да ти хареса. Атанас Христов си е избрал навесния вариант на сеялката, която ще му е от голяма полза в стопанството. На демонстрацията Булагро презентира и селекцията си семена при рапица и пшеница. За предстоящата сеизмена кампания по отношение на рапицата и тази година Булагро залага на хибридите на косат Семанс. Специално обръщам внимание на хибридите Мазари и Щелни. Щелни от групата на средно-ранните хибриди, който средно-рано възстановява вегетацията си рано на пролет. Хибрид, който има много добри компенсаторни качества на пролет. А през тази година, която беше последвана от бури и силни ветрове, доказа, че и сушилките са устойчиви на разпукване. Мазари е от групата на късните хибриди. Мазари е с по-висока маса на семената на 1000 и с по-високо съдържание на масло в семената, около 47,2. Богата е гамата и при житните култури, която предлага Булагро. От 2013 година фирма Булагро разполага с нов модерен завод за заготовка на семена. Там семената се почистват и подготвят за експедиране. От тази година имаме и машина за обеззаразяване на семена. По този начин ние контролираме целият процес от семепроизводния посев до вратата на клиента. При пшеницата фермерите ще могат да разчитат на българските сортове Енола и Лилия, на френските Елемент и Собел и австрийският Паноникус. Водещите сортове при ечемика са българските Емон и Лардея и австрийските Ханелоре и Гига.